Шаби Алонсо го отнесе за всички неразбори в Реал Мадрид, но още в следващия си клуб ще докаже високата си стойност. Макар че си тръгна от белия клуб, той доказа своето треньорско ниво и във втория си класико. При всички ясни, но не коригирани дефицити в състава му, при епидемията от контузии, при всички особености на пълната с примадони съблекалня, Алонсо показа защо заслужаваше още да води най-успешния клуб в света. Той изненада Ханзи Флик. Изгради система, която позволи равностойна битка с шампиона и лидер в Ла Лига. Чуамени игра не халф, а при Брандо Хаусен и Асенсио. Последният оформи блок срещу Рафиня с бека крило Валверде. Винисиус Жуниор остана високо в атаката, пред Родриго и Гонсало, който пречеше на Де Йонг да изнася топката. Често с защитна линия от петима, картината напомняше на Мауриньовия Мадрид срещу Пеп Тим с Меси. В моменти дори грозничък, футболът на Алонсо беше много прагматичен и бе на косъм да донесе трофея. Но косъмът в крайна сметка се скъса и баскът си тръгна, защото не му бе докаран желаният с Убименди или друг диригент в центъра като Крос, който да диктува ритъма срещу топ отборите. Също и защото не бе заменена старата гвардия от хронично контузени защитници. С наличното Алонсо изтиска максимума и другаде ще получи истински шанс. Ние пък изтискахме максимума, че и отгоре пети пореден уикенд. Над 83% успеваемост в прогнозите ни и пълни 100% в неделя при ставки до 2,45. Влизи в сайта ни всеки ден за обосновани и точни прогнози. Спорно!